Така, здравейте хора, това е Майка в Skywars. Първи епизод от Skywars. Ще имаме в Hunger Games няколко епизоди в Skywars. И добре, започваме. Да си напуснат бойно място и окей. Тук не ми харесва. Има колко... Виждам двама. И трима текна. И така хора. Добре. Сега. Така. Тая гачите. Така. Окей. Други къде да влезем, за да можем... не, ето към да има меч. Само че... Окей. Ето меч. Така хора. Има ли каска? Добре. Така. Да тръгваме. Сега ще лезем. Не знам какво говоря. Не! Какво? Уау! Това ще бъде. Добре. Тя ще му дам, че не ти можем да е някаква арена. Тай хоба. Колко човека има? Но, две. Двама виждам. Двама виждам. Двама колкат. Yes. Тота. Мога. Яме. Не мога. Не, там отивам. То не мали видя. Баста пия. Или аз съм невидим, има такива деца невидими. Аз бях си болните. Не. Аз бях болня. Той ще ме виждат, бе. You need to wait. You need to sleep. Остава жив. Искам да го остава жив. Искам си имам добяк да смени. Да. Тогава. Ще работна без да искам. Им пука. Добре, мръсно дебело псенце. You can fill up. Това не е силно. Къде? Live here and heavy.
Ки е готово е? Ма звъта. Как може такова нещо? Еми, но. Имам добър ембата. Ти е пак. О, обичам го това. Ми не точно, ма колко хубаво. Двама, трима, о, 4 сме. Тук е празно. Бичите, добре. Ей! What? Никога да оставим. Колко хубаво с братвата ги бия. Айде. Добре. Айде. Що? А, добре. Аде бе, Коста. Ох, ето. Не, ми! Нуб съм. Нуб! Нуба съм. Тук става. Колко едно? Видим, че сме един човек. Убивам го и това ще е това епизод, мисля. Да, скоро повече. 10 минути. Че най-много по 10 минути си Skywars. Айде бе. Окей. И... Добре. Хубаво искам да ме питам едно нещо. Сериозно е. Като игра в Hunger Games, в Skywars, вижте какво става. Не се хвърля нищо. Ако някой знае какъв е този проблем, напише в коментарите. Yes. Да, това е. Който исках да ме попитам. Айде бе. Окей. Не знам, че пише плеер с логин, аз се регистрирах. Ще ма измите други епизод. Не знам дали ще мога да направя пак, но... Час. И готово. Аз всичко не може да... Къде? Окей. Веселите се лонда матч. Еми... Това е пълно простотия, хора. Напълно. По-голяма простотия. Не бе, пълна простотия. Тя са невидимите остават. Какво ми го направя? Яба! Успях почти. Мале хора, това беше лошо. Еми, хора да направим още на игра, освен. Сега да имам позора. Само че... Тук. Виждам едно две. Двама човека пак. И кое това е?
Айди бе, заедай. Мразя те такова. Хеки фолхай. Искал съм спричивен и веднага. Окей, сега. Дуби-дуби-дуба. Така. Кое? То не ги направих напълно такива. Така. Извините ли за малко да сглобата, за че тук ладно става промени. Окей. Още на високо, до високо. What? Добре. Купон. Всички надобрах. Директор. Пич, един пречи. Да убия. Не мога да си гласа. Комплект. Гле. Падай, бе. Гле, мале, леко става. Леко става, не, де, бе, човек. Комприч. Vama има. Добре. Ще ги изненадам. Пълните пати. Удаше, мама не може, бъгнал му е. То ма видеше обаче. Бе! Окей. Пълен добър. Да. Хора... Там сильно или се... Charcoal Bay! Yay! И става и без копчета, бе. Така че става. Пичи, деве. Ничка, бе, деве. Им спънта пак. Айде нагоре, е. Айде нагоре. Май! Айде! Е готово. Бега от тук, е! Бах, ще тъпака. Я! Бега от тук, е! Не му бъгна сервера. Хора, това ще е този епизод. Ще видим в следващия и чао!